Здравейте! Знаете ли, че вашето тяло като жени е изключително податливо на всички промени, които се случват над една определена възраст? А изобщо няма да говорим за влиянието, което има бременността върху нашето тяло, примерно, а няколко бременности и този цикъл, цял един живот. Това ни прави изключително податливи и едва ли не задължени да се грижим за себе си. Нашето тяло изисква специално отношение. И интересното, което искам така да се замислите, е, че нашите диафрагми непрекъснато комуникират помежду си и са свързани. Така че има някакви тънкости, с които трябва да сте наясно, когато започнете да работите с тялото си, за да може тази работа да бъде ефективна. Пример мога да ви дам с двойната брадичка. Започваме да правим какви ли не неща, опитвайки се да я повлияем, масажи и всякакви други техники, а в крайна сметка може да се окаже така, че тазовото ви дъно да е слабо и заради това да се отпуска и тази диафрагма, защото двете са свързани. Или ще ви дам като пример, искате да стегнете тазовото си дъно, обаче се оказва, че сводовите на стъпалата ви са паднали. И колкото и да работите с мускулите на тазовото дъно, ефектът ще бъде нулев. Защото всъщност това, което първо трябва да направите, е да стегнете мускулите на стъпалата. Така че смятам, че имате нужда от някаква допълнителна информация и аз се опитвам на максимум да я предоставям на жените, тъй като съм минала през доста личен път, търсейки нещата лично за себе си и в момента се занимавам с това да ги споделям с тези, които имат нужда от това. Ако имаш нужда от помощ за работата с тялото си, а, просто се свържи с мен. Вече над 12-13 години преподавам йога, занимавам се болен терапия, защото съм болен терапевт и по образование съм магистър-фармацевт. Доста дълго време съм се ровила в човешкото тяло, в анатомията и физиологията на човешкото тяло, но от известно време, над 5-6 години, работя изключително с женското тяло и осъзнавам колко специална нужда имаме ние. Затова включително направих и курс по хормонална йога и женски практики, който е онлайн за тези, които нямат възможност да присъстват физически. И ако имаш интерес, просто се свържи с мен. Хубав ден желая на всички!